Здравейте, хора! Добре дошли в моят канал. Днес ще караме отново, както вече ви е много познато, тъй любимото ми колело. Сега време да тръгваме. Аз ще карам прав. Айде седна. Ще карам заради вас. Сега ще скочим по една рампичка. Хора, ще го сега да скочим по една рампа. Уи! Щях! Не хора да скочим. Говоря силно, защото колелото ми в момента много бръмчи. И ви, да, хора, това е част втора на колело. Но и част, тук мисля, че на такова в проектата живот в село. И нали в момента записвам километри. И сега съм на някой метър със сигурност. Хора. Сега тук така заобикаляме. Уй! Опа! Така, хора. Сега много назад е време за засилките! Моля, хора! Моля, хора! Хора! Много бързо карам кой тъпо колело. Хора, шегувам се, не е тъпо, да го караме много бързо. Аз сигурно карам с 300, бе. Хора, тук няма път, тук е една виничка. Натам има път. Ето, така се минава, гледайте от сянката ми. Така напред. Но е много кратък. И той също ходи към една вила. Така, време да се спустаме от тука. Уи! О, yeah! О, yeah! Wait a minute! Мале хора, видяхте ли само къки такова? Значи, някой сега, които ми гледат канала, съм си говорил да покарам колело. О! Хора, много ви извинете. Но, просто нарочно си... Не, по-скоро не нарочно, без да искам. Не знам си какво. Просто без да искам. Така че, продължаваме направо. Хора, спускането е много яко. Сега, нали знаете схемата? Кат. Чакайте. Хора, не сега се уморих бая. Всъщност винаги забравям да кажа, абонирайте се за моя YouTube канал. Ударете по един лайк и напишете по един коментар. Сега е време да се спускаме. Хора, това ми е една да видите по рейци. Влад, хора, скочаме изпревара! Викам, защото ще го плъсна, брат. Да го плъсна! Не ми какъв ще го плъсна и ще си изгуби крака, примерно. На мене тук ми са вре отзаде. Само ли нормалници? Тука. Хора, тук намерихме цветенце. И ще го подаря на някой.
Не знам да... Видете ме. Не знам да... Кой ще... Много се избирам. Не знам на кой ще го ударя. Сега ще ви видео. И пък айде стъпалко! Валери хора, през тази голяма дупка няма да минаваме, защото става лошо. Вале хора, представете ли си сега? Кучето пак да ме набяга! Значи, хора, първият лайв стрим, който смятам да направя с 50 абоната е FC Mobile. Така че абонирайте се за лайвстрим FC Mobile 25. Така, хора, сега тръгваме надолу. Джесика, махни са! Този път се махни! Кучко! Кучко, куш, куш! Хора! Много екстремно караме нещо! Напоследък! Мале! Хора, цветето направо! Не! Хора! Цветето! Го унищожих от бързината. Значи, хора, да ви кажа, че такова, на това място е много яко. Тук има около 35 вили. И да, чакайте малко. Спрем на пауза клипа. Хора, падна. Време да го пуснем. Така, Джесика, махни са! Джесика, махни са! Хора, много ще се хвам телефона ми да не падне. Тата Джесика. Тата Джесика, брат! Човек, вижте я! Няма ли да я блъсна? Ей, сега ще блъсна, махучко! Хора, Джесика много нахална. Махай се, кучко с кучката ти. Хора, много се извинявам, че псувам. Но просто много се извинявам от това куче, много е нахално. Затова псувам, не е заради друго. Днес много се извинявам. Хора, от време на време си вкарам лицето. Защото трябва да гледам телефона ми дали се е изключил. Защото ако се изключи, край на видеото, брат. Така, хора. Хора. Да, съм се изборил много. Джесика, махай се този път обаче. Този път се махни. Хора, този път Джесика. Буквално върви с мене. Иска да я блъска! Джесика! Майка че дреба! Хора, наистина, много се извинявам, но това куче ме дразни. Ето, вижте го. Джесика присъдига се състезаещата блъска! Не, хора. Хора, той куче ще го дера отбой. Ела! Кучко! Ти. Вижте, бяга. Бяга, страхва да гах, хора. Сега е време да спрем видеото за малко.